Айде, чакам ви, паркирайте се зад мене, един по един. Ре, чакаш, тръгнахме. Как насам, бе? Пред национала, бе. Защо? Защо така? Я с бити, бе. Всички зад мене. Гоше, мълчи си, защото не си забавен, ако за това си мислиш. Аре, бе, на къде ще караме, бе? Кишка голямо излага си, брат. Дидо, връщайте се, бе! По национал ще се карай, каква е точка? Какво е? Какви са в газа, тръгвайте по магистрала, идите го. Няма да го изстрелят. Какво става, бе, човек? Абе, какво става? Ми един казва по национал и другия по магистралата. Айде оправете се. Казвам по национал ще се карай, това нареждайте се зад мене. Оставайте го, давайте по национала, да. Айде, хубаво по национал. Обръщай. Дидо, че трябва да се отзаре. И заготини се отзаре. Защото съм шефа на фирмата, що? Забавен си. Дей. Ей, чакай малко, аз... Абе... Да, Гоше, той е шефа на фирмата. И аз Това е пред за голям малко да да си знаеш. направя мапа, бе. Не, хубаво, айде, няма спира. Аре, карай пъти, бе. Деве... 90 максимум, нали така? Тук обръщаме! Къде, бе? Аре, управете се на къде, бе? За какво се връщате, бе? Май... Насаме пътя, завъртайте! Аз ще спра да се разберете и тогава ще... Какво стана сега, бе? Айде, тихо път. Организацията ти е на 6 плюс. Гоше, върти зад мене. Майко мила, майко мила, що Ама Дидо, чигичник, Брат, от тук ще излезе. включи фаровете. Завъртайте им по един и Вай, гледай къде го завъртяга, бах си добрия Сандеев. Аре бе, Тедо бе, аре карай ако ще... Майко мила. Карайте, аз ще остана назад. Чакай, аз съм от... Чакай, ма. Тихо. Аз съм... Гоше, на мен така ми се струва, брат. Да уточня само. Маля да... Какво направи, бе, Гоше? Какво стана, бе, брат? Къде? Пътя не е натам, пътя е направо. Няма лошо, то трябва и да има такива. Прототип, отстъпи ми пътя. Аз така приятел. Всички завъртяха ли? Да си жив и здрав. Гоше, давай излиза и чакам там. Може малко. 70 и всички да може да изтеглят и тогава. Може по-далеч ще можеш да лагне на някой и да стане инфекция.
Той иска да кара по национала, Гоше, давай. Колко? 90 ли макс? Колко? Без изпреварване! Ти ще тук на разклона напред ли? Гледай го тапанара. Леле майката да тиева копеленце. Теби тапанара пропаднала да ева, сега ще тиева майката. Прототип, остави елемент да е, той е шеф и трябва да е зад мен. Да тева ушите, да тева. 80 всички. Айде, какво стана, а? Какво стана? Как много знаеш? Айде, фани ме за... Прелез, внимавайте! Опа! Опа! Съжалявам. Опа. Нищо, то се чу. Прототип само да ти кажа, аз съм отпред, да си знаеш. Всички тук ли са? Чайте и ги изчакаме. Минаваме и ги чакаме. Гледай го този прототип, да му евам масите. Ти микрофона ли си гаутнал, вика? Айде бе. Изтегляйте бе, нима чакайте ме, изтегляйте. Айде, бързо. Прототип изтегля напред бе. Дига, вика. Прототип изтегля напред. Сори, Радо. Айде бе, какво правите? Аз вече стигнах в града, ви още се. Аре бе, какво се случва? Тръгвайте бе. Какво се случва? Къде? Има още един превес. Изтегляйте напред. Гоше, фани ме за... Дидо, изтегляй напред и иди най-отпред пред елемента, аз ще съм най-отзаде. Чайте минем за добре, окей. Бе, какво направихте? Аз съм... след втория пререзач. Нали това ще е пред мен? Дидо, всички с 80. чай се теглиха много напред. Айде. Ще спираме, не знам, ще видим. Абе, което къде сте за бързото? Дедов, давайте! Карайте. Какво правиш, бе, Какво? Гоше, има ли място пред тебе да изтеглиш малко? Айде, карай, бе, кик. Айде, карай, бе, човек. Ти няма да замълчиш, бе, тук да заболя. Чакай, тук от тапана за живея. Карате 80. Аре бе, Радо, изтегляй малко по-бързо, няма да чака. Ние не можем да караме, затова бавиш Гошето и Теодор отзаде. Дайте малко шега, айди. Дай жега на тази скоричка, да екипнат буталцата малко.
Вика 105. Последното 80 ли караме? Какво стана? Изтегляйте, изтегляйте. Ще еба информация. Бояна, къде си, бе? Моето момче. Много хубаво караш по средата на пътя. Това ми хареса. Диво. Брат, изчакай. Кой е това пред госто дед бабите, бе? Фу правиш, бе? Фу правиш, бе, Дидо, бе? Да се научиш да караш. А не бе. А не, бе, швепс. Давай направо не изпреварвай сама. Дайте малко по-големи жеги, бе, какво сидите тук? Чакай, не дей вика. Кой вика така, бе? Тихо, бе, педал. Тихо, да запомня. Радо! Само да те питам, ти си дошъл да караш тук или да се подиграш на хората? Ти даже такова нямаше, ако ми се правиш на важен те в мангал. Абе, ей, като не ти хареса, за какво дойде, бе? Майка ти идея в педалска малка, бе. Айде, спираме тука. Теби педалчето, бе, като ти хареса, за какво си дошъл, бе? На бензиностанцията спирайте сам, кой ще зарежда, да продължаваме. Спираме. Последно спираме или продължаваме? Ако искаш, зарежда. Аз зареждам, какво? Те сега, деца. Единия вика спираме, другия продължаваме. Какво прави сега? Ако ще зареждаш, спираш, ако не, продължаваш. Къде сте пошли вие, бе? Аз ще остана сам с тия, които ще зареждат, другите продължавайте след кекс и елемент. Айде, карай, бе. Айде, тръгни. Леко, леко. Гоше, какво стане? Стана ПТП. Ами нищо, беше спрял за това. Еми те бяха спрели всички. Еми. Всички искам да направите път Тедов да мини пред елемент. Искам той да е най-отпред след кекс. Апи. Какво трябва да стане? Теодоре мини пред елемент, зад кекс. Теодоре! Хора, давайте да караме малко по-фаст, защото докато идем ще ми е 6. На всарещното поле, соле си... Абе, Гоше, какво пишеш, бе, брат? Има войс чатове за тази, има радиостанции за тази.
Преди да се качим на магистралата, спираме да се изчака. Тук се спирам. На къде, на магистралата или не на магистралата? На къде? А той ще се качва нагоре. Само напред, окей. Какво стана тука, бе? Абе, чакай, бе. Мен ме прекарва през магистралата, бе, хора. За какво натам, бе? Тъй ги тия тъпанари, май. Направо. Направо. Абе, прекарва през магистралата. Бе, какво стана? Пак ли трябва да се връщам назад? Абе, никакво на магистралата. Абсолютно всички напреди, само по национална маршрута. Кикс, връщай се. Теодоре, ти най-отпреди. Пък Кикс да седи най-отпреди и той. Ей, ебал се. Аз карам на- магистралите. Ми е обозначен маршрута, казвам. Давай напред, Дидо. Аз ще седя и ще отбивам пътя, когато не се завил. Седи, ще отбива пътя, бе. Давай чарта напред, че. Некой да мине пред мен, защото аз не си направя на мапа това. Оу. За ЦХРД. За ЦХРД. И браво, но ще грамотно да. За какво да е на админ? Айде, бе. Айде, минавай. Минавай пред мен. Той е постоянно в насрещното, за да може да наблюдава вие какво правите. Еми, Всички искам да карате с 80. 80. В завоите с намалете, не? А може ли 81? Защо? 81, какво е? Един Тука какво стана? Що спирате? Какво стана? Намалих се от 80. Кекс, гледай ги там кост. Зад гошето съм спокоен. Какво става? Добре, че на гошето не му цепи, че съм се лепнал зад него. Заради Тошков спря. Така не очаква. Сега сме наляво. Наляво. Предупреждайте като спирате те рязко. Ху. Бати как отби пътя, човек. Това при така мога да ми през тебе. Наляво. Налаво. Наляво. Как наляво? Какво ти викам? Надолу, като мините, после сме надясно. Надясно. Какво направим? Айде, давай минай пред мене бързо, че натам. Внимайте, тук сте без предимство.
Надясно. Къде? Вие там ли сте още? Ти ще изпреварвай ги напред. Тука намаляме и... Какво ще спираме на следващото бензината? Който иска да спира. Който е за зареждане да спира. Ако ще спира някой, ще се спират всички. Ако някой ще спира да зарежда, да спира. Някой ако спира да зарежда, да каже на Кекс, Кекс ще го изчака. Добре бе, казахме. Хутко ма фани. Никой няма зарежда, давайте напред. Абе тази Шкода може май само да реве нещо. Не го ли чуеш какво прави? Чек. Че? Гоше. Гоше, кога ви е тръг феста? Кой ще е на Тръкфеста, бе? 13, 14, Окей, значи ще дойдем. И аз ще ходя. Сега сме направо след това. Не сме на... Дей, бати... Абе, кой е зад мен? Да намали малко. Казвам, че на... Какво? Сега сме напред сме. Да бе, да. Сега сме само нагоре, няма никакъв... няма надив. Само това. Говори бе. Направо сме само. Напред. Дидо, идват ли всички? Някой да ни застава? Не бе всички. Къде ще спираме за снимки на някой паркинг?
Тишка, прекарай ни през магистралата, а може да спрем на голяма бензиностанция. Гледайте. Гоше, какво правиш? Катастрофа. Гошто се обърна, спирайте всички. Айде, на Тошков му свърши гориво. Спирайте. Къде да спираме? Тук няма магистрал. А такова бензинта. Ей, изпреварвай. Имам гориво да стигна до следващата бензина. Абе, доктор. Гоше, и ти си виновен малко, защото тук виж тия завойка е. Дало е. Сега сме надясно. Айде, честитка. Ема натам какъв е маршрут? Айде, Тошков отива в Магдебург. Ерфурт. Надясно. В Магдебург спирам. Гета, чакай ге тука. Чакайте малко, сега идва, чакайте малко. Колко? 3 минути, 5. Ай, 5 минути максимум. И тръгваме. Абе, къде тръгвате бе? Чакайте бе. Кой чака? Ами, Тошов. Последно тръгваме ли, седим ли, какво стана? Еми, аз викам да се тръгва, Абе, вие не никой няма. тръгнахте. Ами аз видях, че всички тръгнаха и тръгнах и аз. Идва някой, внимайте. Къде тръгнахте вие бе? Дидо, върни се за малко да ти кажа аз нещо. Какво става бе, сега да тръгваме ли, я чакаме ли, какво правим бе? Еми, Тръгваме бе, никой не чака. Карайте всички напред, карайте! На някой му пращи много микрофона. Дидо, кой ти каза да тръгваш на тебе бе? Ей, На кой? Кой да ми каже, брат, да няма чака? някой казва ти да тръгваш. Никой не ти е казал да тръгваш, ще седиме. Някой каза да изчакаме, някой да тръгваме. Еми, да, аз казвам. Тръгвайте, тръгвайте! Дидо, може точно средата на пътя да отбиш дясно никой да ни зави. Де там прави представа. Айде, моето. Тръгнахме ли бе, какво стана? Ай, че вие се връща камиона назад. Айде. Тръгвайте. Карайте бе, карайте.
Какво стана, Гоше? Не. Да бутна? Аре бе. Деца идвате ли? Кой къде спира, бе, брат? Не бе, той го запушва да не завивате. Какво викате, Ма бе? не бе, той отбива пътя просто ви, за да не завивате нататък, защото не знаете мап. Да, миникът сме се пръснали толкова много, как да го кажа, бе, човек? Дидо, чуваш ли? Ба, човек, какво направи, бе? Чувам те, Как се бе. сбийте? Дидо, отбивай ги отстрани, спираме да изчакаме всички. Отбиваме обясниш та... как ме обърна, ще е много добре. Какво правиш, бе? Какво? Брат, Човек, какво правя? Обърнаха ме, какво мога правя? еми Абе, тия що ви заебаха, бе? Обърнаха ме, какво стана? Чакаме елемента с Мушков. Това с пъточко, дей забърках се. Калуян и това момче другото са зад мен. Гоши, ти кога дойде пак? Никой не обръщам, аз даже не го и докосвам. Мале. Пък Бях съм ли го спрял, обърнал бе? да даде F7, ще го изчакаме ако трябва. Ей, хора, виждам хора, най-накрая. Имам 30% на камиона и 14 на ремаркето. Аз Добре да извинявай да стига. Чакайте. Не бе, аз нищо не кажа, защото момчето се блъсна в мен, не за друго. Да, бе, нищо, няма проблем. Еми, Всички тук ли са? Да. Дидо, тръгвай напред с 80. заседне, ще седне. Манките му да еба. Стой, аз ще му мазя. Айде изтегляйте всички елементи зад кекс. Кекс с 80. Газ. В завоите с намаляйте там.
Не брат, те ще се... Гоше, спря да се правиш на забавен, ти казваш, не ми какво да направя. Геца 80, не 180. Геца, налудено си Геца. Видяли какво ти стига? Геца на... Кекс. Така, става скоро се види. С 80, всички с 80. Гоше, плъсни една набързо. Айде, който иска. Стига вика бе, човек, стига вика бе. Стига вика бе, човек. Спираме на бензиностанция. Стига вика, бе. Стига вика бе, човек. Спираме на бензиностанцията, хора. Майко. Бъде отбий ги след бензиностанцията, няма да може да ги спреш на бензиностанцията. Какво правиш бе, тука бе? Сатана. Чакам та, няма страшно. Елемент отбий са някакъв. Айде, виждате ли този знак за върнем и преварване? Къде си почва? Чакай да дойде. Айде изтегляйте, който ще зарежда да идва. Спирайте тук да изчакаме. Тре. Всички ли зареждате? Не, аз съм заредил. Да ги чакаме бе. Да бе, Гоше, чакаме за една бърза морец. Аз стига тази цеца пъти има. Айде, давайте тръгвай. Айде. Пам, че къде сега зарежда, му е щупен камиона и газ и трябва да го чакам време. Радо, давай. Абе, Чакайте, че зарежда. Дедо. Радо, изтегляй. Айде, Гоше, давай. Какво бе, какво? Айде, давай, Теодоре. Има едно момче дед зарежда бе. Аз ще го изчакам, затова съм тука. Добре. Давай ти. Гасни му камиона, ще такова и ще се блъснеш него. Теди, къде си бе? Гоше, какво направи бе? Абе, добре ли си бе, дете? Защото гледам, че спря изведнъж такова. Това момче е спал. Абе, това момче е спал на отворен прозор. Що вика така бе, деба? На проветрение? Кой е снимано е, Гоше? Истина. Гоше, кой пак снима? Тука, клипче пред. Не дей, моля ти се, дете. Ба, само внимайте да ни ми прати това лампа и някаква влизовка, защото тогава става страшно. Не ме бамвай. Тошков, какво стана Тошков? Дей, леко бе. Леко, брокер. Само внимайте да ни пратят влизовки, внимайте, много само да. Да не пратят санкции по почтата.
по банков път. Да не трябва да се слагате снимки на профил. Да получите призовка. Смях да има. Радо, какво правиш, бе, Радо? В Хамбург ЛКВ сме там. В Хамбург ЛКВ. Какво криво личиш така? Абе, момче, ти стигнал ли си? Тук сме надясно, да знаете. Няма да се спирам да отбивам, надясно сме. Абе, На момче, ти светофара стигнал ли си надясно. или така си говори? Какво правиш, бе? На къде сме сега, бе? Ти сега пъти казвам надясно, бе. Не вика, бе. Айде, младежи, напиши. Кой се засиля ти, бе? Какво направи, бе, Гоше? Какво направи? Какво направи? Гоше, да не сте снимали сам. Внимание, изгаснах. Да, добре, много е добре. Добре, кошето да знае. Добре, гошите. Чакайте, че ми изгасна умрелия камион. Как ли, бе? Не бе, не умрял, бе. Не, накрая запали. Не дей така, моето момче. Къде отиде боса, бе? Айде бе, стига, Кекс, знае. дай газ на тази избушена кочина. Какво? Спирам орелка вече. Кой кара на отзаде? Който слуша Ариана Гранде, бе. Добре. На хотела сме хора, да А, знае. да, оправдания, пустите си. ЛКВ, бе, хора, къде? Как елкавета? Дали на хотела, бе? Спираме в ЛКВ. Дали беше в Хотела. хотела? Тихо, бе, педара. Стига вика, бе, човек. Аз си, бе. Ай, завъртайте едно кръгче и идвайте в ЛКВ. Не, бе, Радо вика. Какво стана тук сега? Вика, но така, цялата му рода вика. Бах това Гошто, Газ, бах Гош. това река с къде да Гоше, въртя. дай Гоше. Тия скани се преметат отзаде. Айде, Гоше, давай. Не, Гоше, браво, много. Айде, най-накрая. Ема хубаво. Ето, къде? Добре, радвам се за тебе. Радваме се, че ти е харесало дете. Това сигурно е бил единствения конвой, на който е убит. О, това беше грубо. Път такива дечица да няма тук. Кекс, блокирай улицата, не влиза вътре. Друг път да няма такива дечица, не толкова. Чат! Бати педал, мала. Абе, ти болен ли си ти, бе? Ай, влизай, бе. Това момче така... Гоше, я изправи камиона малко, бе. Радо ли си, не знам къв си брат, ама... Так. Имам чувство, че като карам с тебе съм в супецето. Наистина. Кой, бе? О, Радо ли е? Същия. Чакай, имам чувство, че като приказваш има един дом при тебе да ти събира слюнката.
Абе, и това педалче, кой го добави? Това, как се казваше това малко детенце? Радо. Кекс, ела тук до мене. Къде? Тебе Господ те докладва, детенце. Сипам му. До тук. То, Калояне, то конвой беше до тук. Бе, що годе добре стана конвоя, няма лошо. Радо, айде паркирай. Добре беше паркирай се да конвой снимам. добре беше конвой само да ги... Тихо бе, добре беше конвой само да ги нямаш тия педали тук. Не се засягайте. Само ако тебе да нямаше, щеше да... Сега искам да ви кажа, на мен конвоя много не ми хареса и то най-вече организацията ни. Така че на вас, както ви е... Дали ви е харесало или не, това е ваш проблем. Който иска клипове да качва, каквото иска да прави, ако ще да наплюи, каквото иска да прави, мен това не ме интересува, фирмата си ми харесва и ще разработвам, поне ще се опитам. Така че, кой както му харесва конвоя, който иска да кара, фирма Discordia в момента ще остане, ще се прояви още един конвой, но фирмен, няма да участват други. Така че, никой да не лефтва от нашата фирма, освен ако няма уважителна причина. Така че това е от мен, който иска да кара, който иска да не кара, това е. Хубава реч, трогнаме. Абе, Гоше, много кучеше, верно, кучеше тая такова организация, много кучеше. Искам Discordia ООД да се събере в Трансинет след 10 минути. Къде? Айде Discordia в Трансинет. Без други... Изчадия. Без никой друг. Искам да се проведем фирмен конвой, моля се, не ми пречите. Без други изчадия, само Discordia. Сега ли фирмен конвой? Да, сега ще има фирмен конвой. Няма да е.